Мене мама зове Пиле мамино. Ние не го мене зове Пиле мамино. Не го мене. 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 Пиле мамино. Молим. Мама. Пиле мамино. Хей, как хубаво да си гледам телевизия! Най-седне! Най-интересната телевизия на света. Какво правиш, бе, бабенце? Ама, бабе, аз си гледам телевизия току-що, защото ми... National Geographic, нали така? Май наистина гледаш телевизия. Обаче утре трябва да се подготвиш за училище, че ще ставаш рано. Как ще приготвя училище, да? Сега отивам да приготвям тая раница, бе, човек! И сега и тая чакта. Сега какво ще правя вече за утре? По-скоро трябва да включам вече телевизията за тока. И сега не го включа хубаво. Ето го. Най-накрая ще си подхода малко. 7:30 часа. О, Дари! Какво става, човече? Само ти танцуваш някъде, Вики. Вики, аз имам мониторче, клавиатура, мишка и компютърче, за да си направя един гейминг сетъп. Майко мила, заключих се веднага. Имам идея, ще се телепортира. Готова съм. Кристо, какво правиш, дете? Абе, нищо бе, Вики, аз започва да се ходя. Този Вени си гледа Brawl Stars. Мале само да го инсталирам. Повече го нас не мога как да го правя вече. Ако повече иска да си играе с тези компютъри, най-накрая да се развива. Майко мила, повече сега ще видим какво правиха тея босовете. Тези май работят с компютъри най-накрая на междучасие. Хора, вече остават 3 минути, започва часа. Деяне, само по-скоро ще има 3 минути пред време. Крищи. Да, Деяне, ама по-скоро си има 2 минути на край на часа. Абе, аз ти казах, трябва да работя временно, че 1 часа преди за една минута бързо сега да се работим. Веднага. Работих сега вече, но ще става Paintex. О, майко мила, как започвам да си отивам през това? Пък аз имам логопедта, човек, забравих. По-добре сега ще уча с Ками веднага. Ох, сега временностите започват сега в моментите най-нака. Но къде ми е телепортирано? О, ето го! Селеми! О, леле, мале! Другата сграда, ес! Човекът и природата! Човекът и природата май свърши! Аз имам идея. Аз ти дам 400 000 лева, където мога да ти купувам нещата за човекът и природата. Except for Lola. Най-накрая се затърпех от това нещо. Сега ще отиваме до географията и да видим... Гришо! Търпех се, Карина! Закъснението започна. Айде сега да тичаме вече. Но не вътре. Всъщност вътре тук. Да бягаме. Добре?
минута остава, бе! Ей! Колко става с мене, бе? О, какво да правя вече? Географията свърши. Сега имаме... Географията! Не, хореографията! Какво ще правя сега с Митко? Пак ще ме кара танцува мене. Ето, бабе, аз се прибрах на училището. И сам с... Бабе, ти ми взе чипса? По-скоро с няма да ядем.